Здравейте, приятели! Аз съм Умир Велев и днес ще играем Майнкрафт, най-новата версия. Оцеляване. Едно малко епизодче, което мисля да направя. И започваме като обираме нещата от нашия чест. Направо ще го щупим, така ще бъде по-лесно за обиране. Както виждате, кокошка ме гледа. Направих постижение. Добре. Вземаме факлите и убиваме кокошката. Убих я. Добре, отиваме да посъберем мъничко дърво. Мъничко, защото имаме доста. О, хубави дървя, вземам ги. О, малалета. Добре. И вземаме това цвет. Добре, продължаваме напред. Овце, те ще потребват за едно легло. Но, да, има 3 овце. Само ако те умрат. Кафява, бяла и черна. Едната умря и ми даде малко месо. Колкото мана е толкова месо. Готово. Дай семено. Къде отиде другата овца? Да няма да съм ги убил всичките. Кафява... Не! Ще убия тази овца. Ето е. Умри, овце, умри. Път! Умря. Имаме достатъчно материал за легло. Сега ще изкачим на тази планина и ще щупим малко камък за камени неща. Ето тук ще щупя. Ще се щупя колкото за един меч и кирка. Най-много... О, кол! Но няма го чупя сега. Ще стояме много време. Добре. Толкова ще стигне. Сега ми трябва един крафтинг тейбъл. Добре. Сега искам само да ви покажа нещо. Две ръце! Добре. Сега да направя пръчки. И започваме първо с меч. Защото той ни трябва предимно повече за... Предимно по-добре, отколкото кирка. Но кирката също е полезна и то много. Добре, тези пръчки не стигнаха и за двете. И... така. Сега ще щупим с акация. Пратихте го. И заминаваме на пътешествие. И сме подготвени за всичко. С този меч. И ако видим мина, след 2 тръга ще влезем. И там виждаме мина. Добре. Дали ще влезем или дали не е любопитен. Защото мисля, че в мината няма да открия нищо. Или ще се загубя и после няма мога да изляза. Това става много често. Загубвам се в мина и после не мога да изляза. И затова първо ще гледам вънка и това се оказва, че изобщо не е мина. Просто е една дупка. Продължаваме напред. Така. Трябва да похапнем малко. Добре, изядох този хляб. Ако питате откъде ги имам, видяхте в началото как отварям чест. Този чест е с... Ох, скелет оцели! Тази мина не е добре. Пак ще го оцели. Лош. Добре, продължаваме напред, тази мина не е добре. И тук има крипър и скелет. Как да оцели този скелет? Ще опитам да го заровя.
10 кабелов, то не знам. Не. О, паднах! Гарус! Там изляза крипърите! Помощ! Много зле! Трябва да се измъкна тук. Гарус! Ще убият! Ще го убия. Крипър ще ме уби.